Абе, там ги вика, че пътя не бил тука. Но аз си го гледам като път. То си е даже голем път. Викам, то не е тука пътя, бе. А виж как слизаш като на скорост, бе. Като млад нерес. А така, ръгай спирачките, давай надолу. Я замина нагоре некъде, сбърка там оттатъка. Аз не... Видяло му се е ръбето. Влачи, влачи, сбирай шума.